Gypsy King Production. Дами и господа, този поздрав е специално за двамата братя шампиони от Холандия, за Алекси и за неговият брат Георги от Угърчин, за хората, които вървят с чест, сила и достоинство, за братята, които знаят цената на труда и никога не се отказват. Където и да се чуят имената им, говорят с уважение, защото за тях стоят дела, а не празни приказки. Алекси и Георги са хора с характер, а братската им връзка е по-силна от всичко. От Холандия до България името им се носи с респект, защото са доказали, че успеха идва с труд и постоянство. Алекси, шампиона, винаги блести неговият гори. С Audi 8.4 и 2 мотор автомобил, които привличат погледите навсякъде. Алекси И Георги, двама братя, винаги рамо до рамо, каквото и да донесе животът. Най-големите тарикати в Угърчин, хора с силен дух, шампиони по характер, шампиони по сърце. Където минат уважение, оставят след себе си приятели, печелят и добро раздават. С високо вдигнати глави вървят по своя път, без да забравят откъде са тръгнали. Вали, гърми, винаги са на работа, никой не може да ги спре, защото са от хората, които не говорят много, а показват всичко с действията си. От Холандия се чува тяхното име, а успехите им говорят вместо тях. двамата братя шампиони вървят уверено напред. С амбиция, сила и големи сърца. Фамилия с чест. Алекси и Георги, фамилия с сила. Алекси и Георги, пример за уважение. Името им се носи надалеч и се помни от хората. Нека здравето винаги бъде с тях. Нека късмета да върви пред тях. Нека успехите им да стават все по-големи, а усмивките им никога да не слизат от лицата. За Алекси, За Георги, за двамата братя шампиони от Угърчин, да са живи, здрави, прави и хорави. и все така заедно да вървят напред като истински шампиони.